Носталгия за мен е поглед в близкото минало, който ме зарежда с незабравими спомени, може би от Носталгия за мен означава това е ново. Там са старите. И от това новото има много носталгия, защото прилича на тия другите. Носталгия за мен е с Богом с близкото минало, с Богом с носталгия, с много любов и по действителен случай. В носталгия правя Този багаж, който После носим в настоящето и той е от миналото. Може да е хубав, може да е лош багаж. след това правя За мен е важно заради моите родители и всичките хиляди родители, които са се развивали като хора и като професионалисти в След това това правя. време. Но сега е друго време. след това Сега е времето на след оставане. след това правя Правя усталки, залагалки, близалки, писинки, и накрая танци, манци. правя горе-долу. В носталгия оставам. Купих си страхотна саундкарта. Осталгия. Червеното представление. Червената къща.